Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме един наистина интересен мод. По принцип трябваше да бъде един друг, но след около 20-30 минути опити да накарам мода да тръгне като хората, не успях за жалост. Другият мод, който исках да разгледам, може би беше още по-брутален, но в момента се разработва и е чисто нов. И доста често бъгва, а на мен изобщо даже и не успя да тръгне. Подкарах му само менюто, но не и това, което е същественото. Но няма значение, възможно най-скоро, след като му направят апдейти, така че да работи като хората, ще му направя ревю на него, защото съм сигурен, че ще искате да го видите. Няма да спойлвам нищо, за да ви държа в напрежение. А вие, ако искате още моят ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че утре от 16:00 сме на жива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието и в коментарите наотгоре. Бях забравил да изтрия онзи мод, за който ви говорих, играта ми крашна. Та бях стигнал до момента, в който искам да ви напомня, че ако желаете да използвате отстъпки в OZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX SUMMER и HEX PC SUMMER. А сега да се запътим към районното, защото оттам започва нашата нова работа като детектив. Така, от тук мога да изкарам превозно средство, което е било конфискувано. Тези двете. Така, 250 долара за този мотор. Еха! Само че гражданина едва ли ще дойде да си го вземе. Я да видим какво е другото. Зион май беше. Да, ето го, само едно. Даже се запаметява. Така. Знам, че съм в неподходящи дрехи, но ще бъда под прикритие. Все пак съм детектив. Здравей, колега. И мисля, че ето тук трябва да започна работа. Да. Така. Добре, сериозно ли това ще ми дава грешка? Познайте какво направих. Ей! Не бойте, аз съм тайн агент. Да, свалих предната версия на мода. Какво друго мога да направя? Тук долу имаше жилетка, май. Моля си я взема. Разбира се. Тук има два маркера сега. О! Мога да стана детектив и гражданин. Когато си смениш цялата самоличност. Окей. Добре, този път работи. Love is crazy crime. Working and working crime. And we are closed, you better leave crime. Така, започваме това първото. Така, трябва да пуча някакво обаждане. Ето го, звънна ми. В момента говорят. Само че на текст. Окей. Асистента ми е казал, че колата е отвън. Добре. Охо! Ето я и колата, с която трябва да отида. Дойдоха да го вдига тоя. Трябва да отида до криминалната случка и да видя какво се е случило там. Добре, имам късмет, че е доста близо. Така. Изобщо не съм подозрителен обаче. Някакъв тежък костюмар. Даже май татуировка имам, не съм сигурен. Ето тук се извършило престъплението. Аз като гледам е имало самоубийство. Така, трябва да погледна по-отблизо. Проверявам тялото, дали има куршуми по него. Така, да, има една прострелна рана в гърдите и може би е било глок. Така, трябва да попитам хора, които са наблизо, дали са видяли нещо. Да видим. Този човек. Питаме го. Здравейте! Видяли ли сте нещо съмнително тук? Този пък сега е дошъл и нищо не е видял. Да му се не види. Добре, да питаме тази жена. Тя би трябвало да знае. Детектив Джаком. Тази пък реве. Тази му е била приятелка. И ме кара да намеря кой го е убил. Да му се не види. О, този е взимал пари назаем. От някой, който се казва Джон или Джонатан.
и не знае нищо повече. Добре. Явно е задлъжнял човека. Този се е карал с някой по телефона, който се казва Мишел. Сега ми трябва повече информация. Трябва да говоря с майката на гаджето му. Окей, да отидем към нея. Интересна история се развърта. Тина работа е да си детектив. Аз затова исках в ролплея с полицая да играя детектив. Много се радвам, че мога да тръгна, направо ми падна камък от сърцето. Викам си, аз ли прецаквам всичко, което пипна или какво? Оле! Сгазих котка. Наполовина е черна. Значи само 4,5 години лош късмет. Така, ето тук някъде живее тя. Окей. Вкъщи е, щом колата е тук. Добре. Сега предполагам трябва да звънна. А, директно влизам. Нахлувам със злом. Ау. Тя е казала какво става. Тя направо е съкрушена от лошите новини. И това изчезна твърде бързо и не видях какво се е случило. Ау, ей! Знаеш кой блъсна, бе? Значи, аз можех да си го прочета на един дъх на английски, обаче исках да ви го преведа и на вас и... Да. Затова малко се замотахме. Но няма значение. Сега къде отиваме? Интересно. Сега ще разбера малко по-подробно какво се е случило. И даже ще си мръдна камерата, за да виждате и вие всичко. Доста дълга сцена се разиграва. От едно обикновено убийство. Охо, човекът при когото отиваме живее в Мирър Парк, окей. Знае кой е най-хубавият квартал. Да мръднем камерата мъничко. И да видим каква информация ще вземем от тук. Трябва да вляза и да разпитам гаджето на жертвата. Нещо не разбирам как се въртя тази история, но окей. О, приятелката му е била мъжкиня. Тя убила своето гадже. Ау. Добре, разгадахме ситуацията. Гадже убиец имаме тука. Един случай е разгадан. Тази заминава. Айде, изпратихме я в затвора. Сега трябва да вляза вътре, за да си получа парите. Ехе! За всеки случай, кинти, това е яко. Така, ето там. Колко ли пари ще получа? Едни 2000 би трябвало. $12,500! И отново станах друг човек, интересно. Добре. Love is crazy. То за това се казва. Работа и работа. We're close, you better leave. Това е за някакъв магазин, сигурно. Сега трябва да говоря с някакъв си Майк. Така, да говорим с него. Детектив Кенда, Джак е тук. Как мога да ви помогна? Здравей, офисър Майк. Имаме мъртво тяло тука. Алеле. Занкудо Ривър. Това не е ли много далеч? И се е спал на още една кола. А може би е малък бък, но нищо. 3 мили. Хо-хоу. Лелей. Ту е някъде изнивите, бе. Добре. Сега ще го разгадаем и този случай, не бойте се. А! Дайте, бе. Тук сигурно някоя мечка го е изяла, не знам. Да видим какво имаме тук. Мъртво тяло на среднището. Добре. А, къде ми е вратата? Някъде изпаднала на пътя. Ка, олеле, този път е жена. Добре, да погледнем тялото. Имаме ли следи от нещо? Изглежда, че е била измъчвана. Окей. Съжалявам, колеги! Не беше нарочно, подхлъзнах се! Помощ! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. И сега къде ме пратиха? Че това долното не го видях. При новините. Окей. Тя най-вероятно е работила като журналист или нещо такова.
Влизаме. И това, което разбрахме. Казали сме, че тя е умряла. И да се опитаме някой да я разпознае. Да, по-скоро идваме тук, за да я разпознаят, не за друго. Чакаме някой да каже, че я познава, защото ние си нямахме идея коя е. Нямаше никакви следи и каквото и да било. Така. Арабе хора, до кога ще ви чакам? А, опа! Някакъв приятел на жертвата. Отивам да го питам за детайли. Тъмън Шурик дали да не се върне да започне друга мисия, но ето, извадих късмет. А, освен това, сетих се, че има някакъв хейст, който е отново къстъм и мога да сваля. Изглеждаше як, така че може и него някой път да направим. Здравейте, са това ли е? Човека или? А, чайте, той е вътре. Добре, някаква нейна приятелка. Така, да видим. Здравейте и благодаря за леле, някаква атака. Тази се казва Мишел. Пила е в бара вчера с нея. Значи тя искала да си тръгне, но приятелката й не. И е отишла в друг бар. Казва се Лукс. Добре. Ще чета само нейните изречения, за да смогвам с всичко. Така. Кой е този бар Лукс? Нямам никаква идея. Сега ще разберем. А тука някой си замина. Нещо явно е направил. Ще си взема новата кола. Бар Лукс, идвам. Ей, не ми отбелязахте пътя до там, бе. А, сетих се кой е този бар, окей. Мале, мале, това ако се направят повече мисии, ще бъде много яко. Карваме се във филма обаче. Готино изглежда. Ако направят и такива мисии, които обаче да са със стреляне и оле-ле, катастрофа, ще бъде още по-яко. Или да вкарат предмети, които са за разследване и така нататък. Детектор на лъжата. Този бар мисля, че го имам на клип, как го купувам и го оправям. Или на стрим, не съм сигурен. Така, ето го. Айде, ще изчакате всички. А, чакайте, от тази тук страна се влиза. Опа. А, сетих сме какво сме играли тука. Each bullet counts. Бах ти бара. Така, да говорим с този. Той е сервирал някого питиета. Оле-ле. А, сбиха ме! Ето какво е станало! Майко! Абе, аз съм детектив, бе! Вънка! Ле-ле, ама този, с който трябва да говоря, си тръгна. Security гарда. Така, здравейте, security гард, ще си говоря с вас с телепатия. Здравейте. Алеле. Боса е боса им е казал да я изхвърлят. Те се я изхвърлили и повече не са я видяли. Е, много ми помогнахте. И тук има още някой, с който трябва да говоря. Другият такъв. Другата охрана, която не съществува. Този ще ми помогне, така изглежда. Пак показваме снимките. Изхвърлили се я и са си отишли от дома. О, босът им е останал тук след това. Най-вероятно той имал някаква кавга. Босът е седял тука. Сега трябва да говорим с шефа на този бар, който е останал последен. Какво за нея? Така, най-вероятно той е бил. Няма да се очудя, ако сега го приберем. Ай, този си отишъл от дома. Да, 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 те всички са си отишли от дома. Единственият за подозряване е шефа в момента. И ще трябва да отидем до дома му. Тези двамата, какво искат от мен? Нямам никаква идея. Ама я го вижте, той е богаташ. Живее в богатия квартал. Оле-ле! Това как не се откърти, бе? Сега 100% ще намерим някакво оръжие там или нещо такова, което не е било измито. Тъй че да, мисля, че тук вече ще приключим мисията и ще го приберем този тарикат. Да видим. О, прибрал се, бе!
Окей. Или по-скоро жена му е тук, не знам. Айде. Влизаме в къщата му. Ооо! Четка! Обаждаме се на асистента ни да ни помогне. И чакаме за следващи съвети. О! Намерихме го! Така. Той е в движение. Движи се по този път, така. Кой ли е убиецът? Много ми е чудно. Сега ще разберем. Дали се движи към нас? Не съм сигурен. Ще съкратим, разбира се. И това, което си мисля аз, няма да минаваме втората мисия, а ще оставя на вас, който има играта, ще оставя линк към мода долу в описанието, за да си го свалите и да го пробвате вие самите и да ми кажете кой е бил убиецът там. Така, не. Спрямо на едно място, помислих, че се движи. Добре, аз малко потрошена кола. А! Този седи на едно място. Къв си ти, бе? Тръгна да бяга. Стой, бе! Майкъл Джордан! Има оръжие в ръката си. Май ще трябва да го сваля. Така. Приятел, горе ръцете! Еми, насочи ми оръжие и тръгна да ме стреля. Трябваше да го неутрализирам. Айде! Директно го зарязвам тука. Бах тякото. Е, така се работи. Отиваш, убиваш го и си тръгваш. Оставя го в храста даже. Така, да видим за тази мисия колко пари ще получим. Би трябвало повече. Доста ни разкараха. Получаваме си парите и те са... отново 12 500. Добре, този път обаче поне ме привлече както си трябва. И така, хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още подобни мод ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.